при мен ден първи от Vlogmas 2023 година. За първия ден от поредицата, която ние правим с Стефи и Радо всяка година, откакто вече се познаваме, избрах да направя видео, което да включва препоръки и желания от мен да се закупя на предстоящия панаир на книгата, който ще се проведе идната седмица между 4 и 10 декември. Не съм включила със сигурност абсолютно всички книги, които препоръчвам от въпросните издателства и абсолютно всички книги, които искам да си закупя, но съм включила тези, които според мен най-много изпъкват, най-явно изпъкват поради някаква причина. И тъй като в крайна сметка, ако седна да ви говоря за всяка една книга, която страшно много съм харесала от издателството и която искам да си купя, това видео трябва да стане многочасово, пък това съответно няма как да стане. Затова започвам. Издателствата, които съм подбрала, са 5, като съм си избрала до 3 книги, които да препоръчам и до 3 книги, които бих искала да си закупя. Започвам с препоръките. От Orange Books, една от книгите, които препоръчвам, това е Треската от Алма Кацо, която книга аз прочетох в началото на тази година. Треската е първа книга, която аз чета от авторката, но е най-новата и в българския пазар към този момент. Книга, която съдържа хорър елементи, но не е хорър. Книга, която се фокусира върху исторически период и ни разказва 3 съдби. Т.е. през 3 различни гледни точки виждаме историята, като едната гледна точка е на майка и дъщеря от японски произход, втората гледна точка е на свещеник от Америка, пастор, и третата гледна точка е на една млада жена, която е журналист. Те 4-мата са обединени от една зараза, която за кратко наричаме Треската, която се разпространява изключително бързо и е изключително смъртоносна. Сама по себе си зараза, за която ги белязва по различен начин, и зараза, която се опитва да разберат какъв е нейният първоизточник, какво се случва и защо им се случва именно на тях. Книгата е много интересна, динамична, интересни са персонажите. Моите любимки са Айко и Мейко, тъй като според мен на тях най-много им повлия цялото това нещо. И за войната се говори страшно много, която е между Япония и Америка в този период. Така че наистина препоръчвам книгата, ако все още не сте й дали шанс. Препоръчвам, смятам, че си втората ми препоръка от издателство Orange Books. Това е поредицата на Катрин Арден Скрешни места. Като тук имаме една малка оговорка, аз съм прочела първите 3 книги. Празни усмивки не съм я чела, все още не ми предстои. Като за мен втората книга наистина изпъкна най-силно. Това е детско-юношеска поредица с зловещ елемент. Доста от мненията, които съм чувала за нея, са, че си е наистина доста зловеща и не е подходяща така, ако не знаете или ако не сте подготвени, ако не обичате такъв зловещ момент и елемент. Хората, които ме следят от по-отдавна, знаят, че, тъй като и преди съм говорила за книгите, знаят, че на мен този елемент не ми беше чак толкова зловещ, но пък за сметка на това поредицата е много интересна. Героите са сладки, малки деца, на които им се случват доста зловещи събития, доста страшни, доста травмиращи, но пък те някак си успяват да се преборят с всичко това. Като цяло препоръчвам по-мрачна поредица, детско-юношеска. Смятам, че ще ви хареса, и ако се пострахирате от това, че се води детско-юношеска, според мен наистина би се харесала на голяма част от хората, които обичат фентази, по-зловещи елементи, паралелни светове, зли хора, които искат да направят лошо на малки деца и така нататък в общи линии. Така че наистина препоръчвам, ако ви допада такъв тип история. Третата ми препоръка от издателство Orange Books. Това е една книга, която прочетох миналата година и се нареди сред най-любимите ми книги някога. Именно това е Цветя за Алджернън, Даниел Кейс. Цветя за Алджернън ни разказва историята на Чарли.
Чарли е човек, мъж с умствена изостаналост, работи в една пекарна като общ работник, но тъй като мечтата му цял живот е била да бъде като останалите, да бъде умен, да може да чете, да пише, той се подлага на едно експериментално лечение и операция, като през цялото време той си води дневник за преживяванията си преди операцията, по време на лечението и след това. Ние виждаме как той се променя, виждаме ефекта на интервенцията, която е извършена върху него и наистина виждаме промяната. Цветя за Алджернън няма как да ви остави безучастни, тъй като Чарли наистина е един от тези герои, които блестят своята душевност, блестят своя характер и въпреки недостатъците, които той има, няма как човек да не му съчувства и да не му влезе в обувките. За края, него даже няма да го коментирам, тъй като той слага черешката на тортата. Много добра книга, с много смисъл, така че наистина препоръчвам с две ръце, ако все още не сте и дали шанс да я погледнете. Сега преминаваме към покупките, които възнамерявам да направя по време на панаира на книгата, или поне ми се иска. Със сигурност не всяка книга, която кажа тук сега, ще успея да си я взема, тъй като най-вероятно ще се сетя за още книги, ще направя още списъци, но това да кажем някакъв по-суров списък, който да ви кажа. Книга, която бих искала да си закупя тази година от Зимния панаир на книгата, това е книгата Разделени от Нил Шустърман. Хората, които са чели книгите на Нил Шустърман, знаят, че той пише в антиутопичния жанр, наистина има талант да разгръща историите си по един много интересен начин. Въпреки че аз за момента съм чела само Косачи, но от хората, с които съм си говорила, знам, че поредицата, към която спада Косачи, която е Дъгата на косата, е наистина феноменална и много добра. Аз имам цялата трилогия, трябва само да я дочета, което със сигурност ще стане 2024. Аз гледам да не се зарича много, но така съм си го решила за тази година, че Косачи, Бурята извън ще бъдат допрочетени тази година, предстояща. Отделно други книги, които има от него на пазара, са Обрат в играта и сега най-новата поредица, която не зная как се казва, но вече имаме първите две части на българския пазар. Едната е Разделени, а другата е Неделими или нещо от този сорт, не съм напълно убедена. Разделени ни разказва за един свят, в който нямаш право да убиваш, да премахнеш детето от себе си, но когато навършиш определена възраст, която мисля, че беше 16-17, тинейджърска възраст, когато достигнеш, имат право родителите ти или хората, които те отглеждат, да те пратят на място, което могат да използват части от теб, един вид, за научна работа, и за медицински състояния, и за научна работа. И ние тук се запознаваме с трима такива тинейджери, които са подложени на такова разделяне, което звучи доста интересно, доста динамично, предполагам и доста емоционално. Ще видим, на мен наистина страшно много интересно. Мисля, че книгата много бих искала да я прочета, затова и я слагам. Втората книга, която много искам да прочета, да си закупя тази година от Зимния панаир на книгата, е Вавилон от Ерев Куанг. Ерев Куанг е известна в България и с другата си поредица, която е Войната на маковете, една трилогия, от която аз съм прочела отново първите две книги, третата стои и ме чака. На мен поне Войната на маковете и втората част, която в момента просто изключих как се казва, са ми много интересни, много ми харесаха. Ерев Куанг има наистина страхотни умения за пресъздаване на истории, за потапяне на читателя, за това читателя да го вълнуват персонажите и събитията, в които те са така захванати, което си е наистина нещо, което трябва да се признае.
И даже неведнъж съм казвала, че за първи път, четейки книга, история, имам персонаж, който наистина се надявам, или може би за втори, който се надявам наистина в края на поредицата да открие своята смърт, но това е друга тема на разговор. Съм си харесала Вавилон. Това е книга, която първоначално, когато излезе, си мислех, че е по-скоро фентази, тип Войната на маковете, нещо от този сорт, но четейки коментари и мнения, виждам, че не трябва да подхождам точно с такава нагласа към нея, че това е книга за книги, книга за писането, за създаването на книги и така нататък. Нещо, което ми звучи много интересно и наистина искам да разбера за какво става въпрос. Аз съм сигурна, че Рев Кланг няма да ме разочарова, така че наистина бих преминала към нейната най-нова книга в България с огромно така удоволствие и нетърпение. И последната книга, която бих искала да си закупя тази година от Зимния панаир на книгата от издателство Orange, това е Празни усмивки на Катрин Артен, тъй като искам да си завърша поредицата. Всъщност аз трябва да си закупя първата книга Скришни места, тъй като тогава я четох в размяна с Стефи от канала Let Me Tell You, така че да, чакам да дойде панаира, за да отида и да се я купя. Това е може би една от по-сигурните ми покупки, тъй като искам да разбера как завършва тази история. До тук с издателство Orange Books. Сега преминаваме към издателство Бенеторио. Тази година, доколкото разбрах, те ще бъдат на самостоятелна шатра на панаира на книгата, като от тях съм си набелязала две книги, които да ви препоръчам и една, която бих искала да си закупя, тъй като ми звучи наистина много интересно. Двете книги, които ви препоръчвам, това са Зимните хора и Удавниците на Дженифър Макмеян, като Удавниците е първата книга, която излезе под логото на издателство Бенеторио. Дженифър Макмеян е известна със своите трилъри с фантастични хорър нотки. В тях, като първите две книги на мен са ми любими, страшно много ми харесват и историите, и развръзките, и завръзките, всичко много ми харесва. Затова и ви ги препоръчвам. Това, което е известна Дженифър Макмеян в своите литературни произведения, че тя наистина умее да преплита истории, тъй като винаги нейните истории се разглеждат от няколко гледни точки. Умее да ни представя хора, персонажи, които са доста различни един от друг и в един момент да преплете техните истории, което за мен е наистина голям талант. Причината, поради която не ви показвам най-новата книга Поканените в тези препоръки, тъй като аз вече я прочетох, но за нея ще ви говоря по-нататък, е простата причина, че на мен тя не ми допадна толкова много. Смятам, че може да се справи по-добре, тъй като имаше какво да се желая, но за нея ще ви говоря друг път, както казах. Идеята на Удавниците са две сестри в наши дни, които разглеждаме, и една млада жена, която разглеждаме много назад във времето, през 1800 и някоя година, като двете сестри, едната от тях умира, бива убита или си отнема собствения живот. Това предстои на по-малката и сестра да разбере. И открива, че старото семейно имение, което им е завещано, е доста различно от обичайните къщи, крие своите тайни, особено басейна, който се намира в самия имот, крие доста тайни, доста мрачни, доста зловещи, и виждаме как това се преплита с старата история, така да кажем, от по-стари години. Другата книга, Зимните хора, ние говорим много за това каква е цената на това да загубиш своето дете, каква е реакцията му, която може да произведе човек, особено майчината реакция. Виждаме в случая. Аз в своето ревю за Зимните хора бях споменала, че бях направила паралел с Гробище за домашни любимци на Стивън Кинг и бях казала, че там в гробището, докато виждаме гледната точка на бащата,
То тук виждаме гледната точка на майката в това да загубиш своето дете и да откажеш да приемеш тази своя загуба. Говорим си за връщане от мъртвите, говорим си за цената, която трябва да се плати за това връщане и така нататък. Такъв тип е тази история. И двете са много интересни, много вълнуващи. За книгите, за които има ревюта, аз ще ви оставя линкове и така. Когато бих искала да си закупя от издателство Бениториал, това е Градината на самурай от Гео Цукияма. Това е книга, която се развива, която съчетава истории на Китай и на Япония. В общи линии ние се запознаваме с Стивън, който е писател, на когото откриват доста сериозна болест, туберкулоза, и приемайки своята съдба, той отива в малко селце в Япония, където мисля, че имат къща по някакво наследство, може би от дядо му беше, където той преоткрива себе си, преоткрива смисъла на живота си, така нататък. Доста интересно ми звучи. Тя книгата излезе тази година. Предполагам, че доста от вас са чели, затова и не се задълбочава много в рецензиите. Но ми звучи хем емоционална, хем от тези тип Цветя за Алджернън книги, които наистина те карат да мислиш, да чувстваш и да преоткриваш много неща в живота около себе си, и бих искала да дам шанс, тъй като това е една от малкото книги на издателство Бениториал, които не са в жанра трилър, и на мен ми е интересно да видя за какво. Третото издателство, което е издателство Сиела. Препоръки от издателство Сиела. Сиела са едно от многоизвестните издателства у нас. Аз съм си избрала три автори, за които да ви разкажа сега, които така са ми допаднали или имам някаква връзка с тях. Е Бакман. Препоръка всички книги на Бакман, които има към момента издадени в България, тъй като Бакман умее наистина да говори за теми, които са тежки социални теми, до които по една или друга причина всеки от нас се е докосвал в някакъв момент, с много хумор, много ирония, много самоирония. И наистина хем плачеш, хем се смееш. Това е едно от уменията на Бакман да пише и да разказва истории, за които аз наистина му се възхищавам. Чела съм почти всичките му книги и притежавам почти всичките му книги. Предстои ми да си закупя последните две книги от поредицата за Бьорн Стат на Бакман. И една от малките книжки, които той е издал, която не се сещам в момента как точно се казваше, но към нея може би няма да посегна, тъй като след прочитане на всяка сутрин пътят към дома става все по-дълъг. Нещо тогава с нея не се разбрахме. Не знам доколко бих искала да рискувам с нея. Но да, иначе може би като най-изпъкващи книги към момента, които съм прочела от Бакман, това са Тревожни хора и Бьорн Стат. Наистина страхотни книги с страхотно послание, които препоръчвам да си закупите и да прочетете, ако все още не сте. Втората ми препоръка от издателство Сиела, това е Кутия за птици на Джош Малерман. Джош Малерман е автор, с когото имам доста така странни взаимоотношения, тъй като съм чела няколко от неговите книги, именно Кутия за птици, Къщата на езерното дъно, Червеното пияно, Денят на прасето и май това. Като от тези книги наистина най-много изпъкна Кутия за птици. Къщата на езерното дъно въобще не ми допадна. Червеното пияно горе-долу ми допадна. Денят на прасето пък ми беше малко странна и не съм сигурна дали точно ми хареса или не ми хареса. Но Кутия за птици е просто уникална. Към нея има и адаптации, като едната си е оригиналната адаптация към самия роман, другата е вдъхновена от книгата, която е именно Кутия за птици Барселона. Лично на мен втората адаптация повече ми допадна, ако трябва да съм честна. И тук говорим, тя книгата е доста стара, но въпреки това ще кажа набързо за какво става дума. Тук си говорим за нашия свят, вече в един момент, в който се случва така, че
хората не могат да излизат навън, тъй като всичко, което видят, може да ги накара да се самоубива, самоунищожава се по някакъв начин и освен това е склонен да нарани хората около себе си. Ние през погледа на една майка, която има 2 деца, виждаме какво е ежедневието в момента вече в този постапокалиптичен свят и виждаме и какъв е бил живота преди това, какво е довело, какво се е случило, за да се стигне до този един момент, в който тя е изоставена сама с 2 деца, сама с 2-те си деца в къща някъде в Америка. Много е интересна книгата, има така тъмен момент, който е именно тези същества, за които говоря. Има какво да се желае, честно казано, тъй като ние така и не разбрахме нищо повече, нищо конкретно не ни стана ясно за ситуацията, защо се е стигнал до този момент, предизвикал ли го е някой или каква е причината света да изглежда по начина, по който изглежда. Въпреки това историята е много увлекателна, на мен страшно много ми харесва. Последната ми препоръка от издателство Сиела, това е поредицата Училището за добро и зло на Соман Чингнани, поредица, по която тази година има и сериал в Netflix. Поредица, която се състои от 6 книги. Аз имам първите 3 и съм прочела първите 2. Тя е доста приказна фентези поредица на Соман Чингнани, доста забавна, лека. Именно, както ви говори от заглавието, имаме 2 училища, едното е за добро, другото е за зло. И ние виждаме нашите 2 главни героини, Агата и на другото момиче, в момента точно не забравих името, но ще го изпиша тук някъде над мен. Тези 2 приятелки са попаднали в училището за добро и зло, като винаги са смятали, че ако попаднат в това училище, те ще бъдат разменени. Т.е. Агата ще бъде в училището за зло, а нейната приятелка ще бъде в училището за добро, тъй като момичето, което не му помня името, е така доста слънчево, доста добре изглеждащо и смята, че ще попадне именно в училището за добро, тъй като според нея всичко, което върши тя, са добри дела, докато Агата е мрачна, живее на гробище, не е много по общуването с хора и за нея тя се вярва, че ще отиде в училището за зло. Като тези 2 училища, от тях произлизат всички приказни герои, принцеси, принцове, вълшебните животни, с които си говорят някога персонажите от приказките. Всеки един от тях, отивайки там, се обучава, за да влезе в своята собствена приказка някой ден. Но нещата не са такива, каквито изглеждат. Софи, да, беше другото момиче. Софи и Агата им предстои да се срещнат с много изпитания, да разберат много неща една за друга и за самите себе си и да видят, че не всичко е такова, каквото им изглежда. Много интересна, сладка и лека поредица, така че препоръчвам да я прочетете, ако все още не сте. Издателство Сиела, това, на което съм хвърлила око, е Отвъд магическата пръчка на Том Фелтън. Това е автобиографията на Драко Малфой от Хари Потър. Аз знаете, че имам една друга автобиография, която все още не съм прочела, която е Матю Пери, за приятели и другото мрачно нещо, за съжаление, който почина тази година и към нея ще посегна най-вероятно 24-та година, но това не ми пречи да искам да прочета и автобиографията на Том Фелтън, тъй като според мен ще бъде интересно да се докосна до някакъв начин до хората, които са изиграли роли в едни от най-любимите ми филми, които съм гледала Другата книга, която бих искала да си закупя и да прочета от издателство Сиела, е Змей закрилник от Симона Панова или Панова. Аз все си мисля, че е Панова, но ако го казвам грешно, моля за извинение. Това е българско фентази, което, доколкото разбирам, се развива в Видинския край и горе-долу това е, което знам, но ми е интересно, тъй като аз следя момичето в Инстаграм и ми е интересно да видя какво е написала тя, като има вече и втора част от тази поредица, която се казва Змей побратим.
но аз искам първо да се запозная с първата и чак след тогава да премина към втората от поредицата. И последната книга е една от най-новите. Влюбих се в надеждата от Ланкали. Доколкото знам, тук става въпрос за 4 тинейджери, които им предстои да умрат, тъй като са болни от неизлечени болести. Но тогава идва някакво таинствено момиче, в което те се влюбват и тръгват да извършват някакъв обир, с който едва ли не да изживеят последните си оставащи дни. Нещо подобно, мисля, че беше. Като цяло ми звучи доста интересно. Тинейджърско е, предполагам, че ще има така романтична нотка, но пък ми е интересно да видя за какво става въпрос. Аз понякога обичам да експериментирам с неща, които са извън моята зона на комфорт. Пък и ми звучи така все едно, че е пак казан тип Цветя за Алджернан, Творец на ангели и така нататък от този род книги. Така че ми е интересно просто да видя за какво става въпрос и се надявам. Издателство, което сега ще ви кажа, е Peppermill Books. Peppermill Books е сравнително ново издателство на нашия пазар, които за съжаление тази година няма да бъдат на зимния панаир на книгата. Аз от тях не съм чела много книги, чела съм 2, имам 5 в къща, така че още 3 ми предстоят да бъдат прочетени. Но сега ще ви кажа за препоръката, която бих искала да направя за тяхното издателство. Именно това е Приказки от военни времена на Акиюки Носака. Приказки за военни времена съдържа няколко истории, които са изключително тежки, изключително смразяващи, въпреки че са поднесени тип като приказка, като история и всичките тези истории, събрани в тази книга от Носака, са истории свързани с войната в Япония, които се случват по това време, които се разиграват в един и същи ден и които, колкото и да са фантастични и фентази, поне така първоначално, докато ги четете, те са и доста смразяващи, тъй като говорим за жестокостта на хората, за това как в една война наистина няма победители, има само губещи. Истории за загуба, истории за деца. Наистина много е интересна книгата и наистина много смразяващи историите, така не можеш да те оставят безучастни. Аз успях да я прочета за един ден, въпреки че тези, които са я чели, казват, че е по-добре да я четете на порции. Да, препоръчвам я, тъй като смятам, че няма да съжалявате. Издателство, от което също съм чела 1-2 книги, но ще ви препоръчвам сега една от тях и ще ви кажа и една книга, която бих искала да се закупя от тях. Именно това е издателство Емас. Книгата, която ви препоръчвам, това е Учителка на новото време от Лаура Балдини от колекцията на Емас Бунтарки. Тук ни разказват историята за Мария Монтесори, която е доста известна в педагогическите среди със своите нововъведения и открития, които е направила във връзка с възпитанието и отглеждането на детето. Аз до толкова се вдъхнових, че си взех голяма част от трудовете, издадени в България към момента от издателства Сеневци. Все още не съм стигнала до тях да ги чета, но определено ще го направя, тъй като Мария Монтесори наистина е била жена, на която да се възхищаваме, от която да черпим вдъхновение и която да ни вдъхновява наистина да не се отказваме никога и за нищо от това, което наистина е важно за нас, независимо в какви времена живеем и кой е до нас и кой е срещу нас. Има ли изобщо някой, който да ни подкрепя в нашите собствени решения? Емас съм решила да си купя тази година Дъщерята на моя баща ми за Идеал, която книга е също част от колекцията Бунтарки на Емас и която книга ни разказва за историята на дъщерята на Зигмунд Фройд. Вълнувам се така от
потомците на един от създателите на психологията като наука, именно Зигмунд Фройд. Това беше от мен с първото видео в канала за този влогмас. Надявам се да ви е харесало, надявам се да сте успели да си вземете нещо от мен като препоръки. Бих се радвала да ми напишете в коментар дали сте чели някои от тези книги, какво е мнението ви за тях и какво вие ми препоръчвате да си закупя от Зимния панаир на книгата, тъй като аз предложения никога не отказвам. Благодаря, че бяхте с мен. Не забравяйте утре да отидете в канала на Let Me Tell You и да видите какво те са ви подготвили за техния ден. Благодаря още веднъж, че бяхте с мен и виждате.